Най-накрая сте взели решение да създадете мечтания дом за вас и вашето семейство. Ние от Експерт Хаус се стремим винаги да бъдете информирани, затова нека разгледаме разликите между сухото и монолитното строителство. Започваме с стария ни познат стоманобетонът. Той е изкуствено създаден строителен материал, съчетание на бетон и на стомана. Бетонът се съпротивлява много добре на натиск, но не и на опън. Затова пък на помощ му идва стоманата. Бетонът обаче тежи доста. Замръзва, напуква се, амортизира, образува се влага и конденс. И всичко това изисква поддръжка, иначе сградите стават обект на разруха. А като се сетим колко е труден за изпълнение и че цялата отговорност е в ръцете на строителите, стоманобетонът е лош изолатор на шум и на топлина. Това налага предвиждането на скъпи топло- и звукоизолации. При него строителството може да продължи с години поради съхнещите процеси, а също така е необходим и голям разход на дървен материал за кофраж и скелета, а това допълнително оскъпява строежите. Технология на 19 век. За щастие, тези недостатъци се премахват напълно с въвеждането на стоманената конструкция, каквато ние от Експерт Хаус предлагаме. Тя се е доказала в годините и е предпочитана за едни от най-грандиозните проекти на човечеството. Както вече споменахме, стоманата се държи добре както при натиск, така и на опън, което я прави безспорен фаворит. При стоманените конструкции се използват готови профили, които се заваряват на място, което намалява непредвидените ситуации. Едно от най-големите предимства е, че ни е необходимо 70% по-малко време за изграждане, отколкото ако изберем стоманобетон. Стоманата е лека и гъвкава, което прави сградите сеизмично по-устойчиви, за разлика от монолитните. За осигуряване на най-добро качество, екипът на Експерт Хаус обработваме стоманата и запазваме положителните й показатели. Един от най-големите плюсове на нашите къщи е тяхната абсолютно 100% негоримост, която постигаме чрез обличането и с екологични чисти магнезиеви плоскости, които пък затвърдяват топло и звукоизолацията на дома. Избирайки нашия екип, вие получавате гаранция за високо качество на вътрешния климат и ниска консумация на електрическа енергия. Нашата технология не се различава по визия и усещане от класическата стоманобетонна конструкция, но безспорно къщите, които предлагаме, са по-достъпни, сеизмично устойчиви, екологични, бързи и лесни за изпълнение и удържат повече във времето. Ние все още не променяме избора си. А ти реши ли вече?